За първа година Академията за мода ще присъди награда изгряваща звезда на най-добрите български млади дизайнери. По този повод в нашото студио професор Любомир Стойков, председател на Академията за мода, както и младият талант Стамена Константинова. Добре сте ми дошли. Добре, професоре, как сте? Много се радвам на вашето присъствие. Винаги е така. Аз благодаря много за поканата. Наистина се струва това, с което сме се захванали. Виждаме статуетката, която ще бъде в ръцете съвсем скоро. Вижда на едно се? Младо дарование. Вижда да, се, вижда добре. Се, страхотна е. Тази статуетка е алегория на неудържимата енергия на най-перспективните наши дизайнери. Дело е на бижутера Анжело Красини и се връчва за първи път. Защо? Защо? Защото Академията за мода така забелязва, че студентите по моден дизайн, най-младите ни дизайнери, сякаш не получават нужното внимание социално, медийно, професионално. И затова решихме да поставим един по-видим акцент върху тяхната дейност, тяхното творчество, това, че са толкова неуморими, неукротими, талантливи, смели. И ако следваме една такава стратегия, вярваме, че те ще останат в България, те ще работят за българската модна индустрия, те няма да търсят другаде реализация. Много се надяваме. Я да чуем какво ще каже по този въпрос Стамена. Със сигурност се радвам, всички искаме да се развива. Всеки млад човек иска да се развива навън, но е хубаво, че получавате образованието си тук в България. И имате подкрепата на професор Любомир Стойков, който дава абсолютен начален старт и през годините го е правил с много млади дизайнери. Ще останете ли в България? Да, смятам да остана в България и много се надявам да имам възможността да работя тук и да продължа модата в България. Така, а вашите колеги са студенти? Тъкмо завърших бакалавър, така, като голяма част от моите колеги записаха и магистратура, което значи, че със сигурност те искат да останат в тази специалност, в тази професия и в България. Интересно ми е от така през очите на един млад човек като вас, къде е модата сега в днешно време? Модата е по улиците, в младите хора, в хората, които работят със сигурност и в хората, които искат да се развиват. Имат ли голямо поле на изява, за изява в България младите хора, младите дизайнери? Поле за изява има. Да. И особено днешната ситуация, постнормална ситуация, така, вече засилва приложението на най-новите технологии. И преди звучащи екзотично термини, като дигитално изкуство, 3D графичен дизайн или пък анимирани модели и мостри на облекла, вече стават виждаме реалност. Виждаме един такъв пример. Това е изключително, което виждаме. Аз вчера успях да видя това е най-новия писък. Наистина е много, много любопитно. Да, нямаме модели, но имаме дрехи. Имаме дрехи. При това, ако обърнем внимание, тези дрехи на пук на гравитацията, те не се подчиняват. Те си имат свой собствен живот. И както, примерно, по-рано беше много предизвикателно да кажем хора без дрехи, сега казваме дрехи без хора. В контекста на това, че наистина се заслужава да се обърне повече внимание. При това тук в момента виждаме на Рик Оуенс, на Анди Милюместер, на някои от най-авангардните дизайнери, тези дигитални и анимирани презентации. Мислите ли, че това е бъдещето в интерес наистина? За след тези супер модели, които имахме през 90-те и сега, разбира се, имаме такива, но дали би могло всъщност модата да съществува без представянето и от модели? Аз по принцип не мисля, че това нахлуване на дигиталните технологии обрича на изчезване традиционното представяне чрез живи модели. Да. По-скоро ще дам пример с театъра, където технологията 3D mapping много успешно съчетава и живото присъствие на актьора на сцената, но и тази добавена реалност, която става в
в пространството на театралния салон. Може и две думи да кажа само за събитието? Разбира се, аз искам обаче, ако може през това време, тъй като знам, че Стамена все пак е довела модел тук в нашето студио, да погледнем какво е нейното творение, какъв е нейният модел. Пък вие ни разкажете повече за събитието и кога ще бъде награждаването. Между впрочем, Стамена е от младите участници в събитието и това, което виждат първи зрителите за първи на BTV, път, да, на BTV, то ще бъде показано зрителите и на това събитие. Заедно с младите творци, които са гвозди на програмата в тази много церемония ви благодарим. И ревю спектакъл. Момечанта, шапка и прекрасен туалет. Участват също така най-утвърдени наши дизайнери. Това са големите, бих казал, модни творци, носители на по няколко златни игли. Жана Жекова, Йорданка Чернаева, Жени Живкова, Ина Аса, от чужбина специално дойде Светослав Колчагов, Албена Александрова, Мария Мичева, Ники Божилов, Елена Златева, не мога да изборя всички, но Таня Ян от по-младите също се включва. Аксел Харди, тя има за модна иновация златна игла. Поля Кинова. Изобщо, да, това е един спектакъл, който замисъла ни е не блясъка на златните игли да засенчва творчеството на младите, а тъкмо обратното. Да. Блясъка на златните игли малко да отстъпи място на блясъка на Rising Star, на изграваща звезда. Благодаря ви, правдата Стамена Константинова са все още при нас. Кога ще бъде събитието? Кога? Ще бъде във вторник. Водеща ще бъде Марина Кискинова. Тя ще изпълни най-новия си хит «Добре, че беше ти». При всички мерки за сигурност. Чудесно. Имаме лекарски екип, имаме термометри, да не навлизам в подробности. И, за съжаление, много по-малко гости, но разчитаме тъкмо на медии като вашата. Благодаря. Да популяризираме. Благодаря ви, професор, че продължавате толкова години да подкрепяте младите дизайнери. Успех Стамена, въобще не се съмнявам в това успех. Разбира се, благодаря, на добър час. Останете